Михаил, Васил и Ралев. Ралев ще бъде кил, защото е страшно мрънкало и ще ми надуе главата, ако не бъде убит. Васил може би ще е фък, защото ще бъде еднократно и после ще ми се махне от главата. А Михаил Мери, защото така много приятен и позитивен човек и бих прекарвал повече време с него.